Гледал ли си Блу и някога замислял ли си се какво ли липсва от този епизод? Не си единственият. Някои невероятни сцени от Блу са били изрязани и никога не са стигнали до екрана. Представи си това. Гледаш как Блу и Бинго си играят и изведнъж се появява емоционален момент, но чакай, той изчезва. Това е защото е бил една от онези изтрити сцени. Тези моменти щяха да ни накарат да се почувстваме още по-свързани с героите. Но сега ни остава само да си представяме колко различни биха могли да бъдат нещата. А ето и големия въпрос. Какви други шокиращи моменти са били изтрити и никога не сме ги видели? Няма да повярваш какво е останало на пода на монтажната стая. Остани с нас, защото предстои да разкрием още скрити бижута от сериала. Моментът, в който Бандит ражда. Виждал ли си някога баща да се преструва, че ражда? В един епизод от Блу, Бандит напълно влиза в ролята на родилни болки, преструвайки се, че ражда Бинго. Не е непременно неловко, но със сигурност е странно. Представи си това. Блу е тази, която ръководи раждането, имитирайки процеса, докато Бандит остава спокоен и отпуснат. Дисней бързо е изтеглил епизода, вероятно мислейки, че е малко прекалено за децата. Но честно казано, изглеждаше като забавен и невинен момент в хаотичния свят на Блу. Защо Дисней го забрани? Някои родители сметнаха, че това е твърде зряла концепция, дори и да нямаше нищо графично. Но си представи момента. Бандит и Блу просто си играеха, но сцената можеше да предизвика всякакви неловки разговори. Какво мислиш? Трябваше ли Дисней да остави сцената такава, каквато беше? Да кажем само, че понякога хуморът за възрастни може да бъде малко прекалено за малките. Еднорог и нещо грозно, миризливо. Да, чу правилно. Еднорозите би трябвало да са магически, нали? В една изтрита сцена от Блу, еднорог от пазара се изхожда на тревата. Да, прочете правилно. Момичетата изпадат в паника и бягат от бедствието, оставено след него. Сцената е била изтрита по-бързо, отколкото можеш да кажеш дъга. Но най-интересното е, че родителите са били изумени. Това е просто нормална част от живота. В крайна сметка, децата имат домашни любимци и знаят, че такива неща се случват, нали? Защо я махнаха? Някои сметнаха, че би било отвратително за малките деца, но хайде да бъдем сериозни. Това е естествена част от живота. Дисней вероятно е преувеличил, мислейки, че това ще е прекалено за малките. Децата вече са запознати с идеята да правят онова нещо, особено ако някога са имали кученце или са виждали такова в двора. Но наистина ли щеше да е толкова лошо да се покаже еднорог, който прави това, което правят еднорозите? Контроверзията с дразненето. Не всички думи са еднакви и понякога един привидно безобиден термин може да предизвика културно напрежение. В един епизод Блу съдържаше дума, която накара някои зрители, австралийски аборигени, да се почувстват неудобно. Макар намерението да е било невинно, думата е имала по-дълбок смисъл, което е породило тревоги. Защо е била премахната, е напомняне, че думите имат сила и че това, което изглежда безобидно за едни, може да бъде болезнено за други. Това премахване подчертава значението на културната чувствителност. Дразненето може да бъде игриво, но понякога шегите или думите трябва да се използват внимателно. Това е била искрена грешка, от която Дисней се е поучил. Разговорът за упражненията и образа на тялото. Това е малко по-сериозна тема. В един епизод Бандит и Чили говорят за образа на тялото пред Блу. Бандит се претегля, а двамата родители изразяват недоволство от собственото си тяло. Това е реално и честно, но някои здравни експерти смятат, че посланието, предадено на децата, може да е погрешно. Защо Дисней го изтегли? Понякога един прост момент, който показва колко реални могат да бъдат проблемите с образа на тялото при възрастните, може да е труден за младата публика. Дисней реши, че е по-добре да избягва подобни разговори. Все пак можем да се запитаме дали темата не е могла да бъде представена по по-чувствителен и по-образователен начин за децата. Подхлъзването в банята. Виждал ли си някога пингвин да се плъзга из банята? В една изтрита сцена от Блу. Блу започва да се плъзга по пода на банята като пингвин. Разбира се, Дисней не беше готов за такова нещо. Видели сцената и си помислили, не искаме децата да опитват това у дома
и да се наранят. Затова сцената беше тихо-мълком изрязана в САЩ и Великобритания. Безопасността е на първо място, нали? Дисней не пое никакъв риск. Вероятно са чули въздишките на хиляди разочаровани деца. Представи си всички инциденти, които можеха да се случат. Родителите обвиняват ли ги, че са махнали тази сцена? Малко хаос в банята вероятно не беше посланието, което искаха да предадат. Епизодът с бебешкия говор. Добре, тук имаме нещо, което може би наистина беше прекалено. В тази изтрита сцена Бинго задава на Бандит въпроса за $1 милион. Как бебетата попадат в корема на една дама? Лицето на Бандит казва всичко. Пълна паника. Дисней не беше готов да навлиза в темата за птичките и пчеличките в детска анимация. Бинго може би беше малко прекалено любопитна за възрастта си, но честно казано, този разговор можеше да почака още няколко години. Това е една от онези теми, които са твърде напреднали за нашите малки приятели. Нека оставим този разговор за по-късно. Добре. Перфектният разговор за кастрацията. Пълен провал. Ето една дискусия, която бързо излезе извън контрол. В оригиналната версия на един епизод Бандит и Фидо говореха за кастрация. Да, чу правилно. Кастрация. Колкото и да обичаме Блу, това беше малко неуместно за детско шоу. Дисней бързо каза, хайде да поправим това и пренаписа сцената. Сега става дума само за зъбите на Бандит, които трябва да бъдат извадени. По-безопасен избор. Разговорът за кастрация не е най-подходящата тема за малките уши. Дисней направи голяма промяна, но със сигурност това беше правилна посока. Готов съм да го направя, но Чили иска да има повече отворени възможности, но не знам, реплика, която сега има напълно смисъл. Очевидно, мистериозният случай с повръщането. Следващото в списъка – повръщането. Да, в един епизод Бинго се преструва, че повръща в скута на Бандит, докато играят на полет със самолет. Дисни погледна сцената и каза «Не, децата не трябва да виждат това». Така сцената беше изрязана. Знаем, че мълчуганите са запленени от гадни неща, но повръщането може би не е най-доброто нещо за включване в детско шоу. Дисней вероятно не искаше да вижда деца, които имитират прилушаване от полет у дома. Добро решение, Дисней. Родителите със сигурност оценяват по-малко епизоди на чистене. Роден вчера, болезненият момент. И ето един, който ни накара всички да се свием. В този епизод Бандит е ударен в чувствителна зона от люлка, докато буташе Бинго. Слапстик хумор, който възрастните намират за забавен, но вероятно не е най-доброто нещо за деца, нали? Дисни бързо редактира сцената, така че болката на Бандит да се усеща само извън екрана. Макар да е смешно за по-големите, не искаме малките да тичат в парка и да се опитват да пресъздадат сцената с люлката. Мъдро решение от страна на Дизни, за да се запази по-голяма безопасност за децата. Не си тръгвай още. Това, което следва, ще промени всичко. Повярвай ми, не искаш да го изпуснеш. Ако си любопитен да откриеш още скрити истини, гледай и другите ни видеа. Благодарим ти, че гледа и до скоро!